новото ми видео, в което разследвах малко за това какво означава DAB. Аз поне много се чудя, не знам за вас, чудя се всъщност какво означава DAB, но нека да видим откъде произлиза. Много хора смятат, включително ясно, това според мен е по-скоро шега, че DAB произлиза от Стивън Джерард с неговото подхлъзване. Не е точно така, DAB произлиза от много по-отдавна, от Ди Браун, който дабва при забивка през 1991 година. И общо взето това е произходът, но няма значение, видеото не е точно за това. Много хора дабват, например, Пол Погба, Хилари Клинтън, дабва дори Мона Лиза и естествено дабвам и аз. Игнорирайте снимката. Бекграунда. Кога дабваме? Доста често даваме без причина, но обикновено даваме, когато направим нещо майсторски, нещо важно, специално, готино, нещо, което ни се е получило. Използваме този даб и заради това се поинтересувах откъде идва това значение на даб. Проверих го в речника Тарков, естествено, не в английско-българския, не в Google Translate, защото там нищо не се намери. Намерих 4 различни варианта на думата в един речник. Първото е потупвам, докосвам, ще ви честно така и сега ето. Второто е потупване, леко докосване, третото е писия и четвъртото, което ни трябва разговорна дума за майстор, специалист, специализва и по-нещо. Това беше всъщност това, което ни трябва. Това беше краят на нашето разследване, кратко естествено. Клипът е 2 минути. 2 минути и половина приблизително, но аз ще го кача, тъй като все пак ми беше интересно, надявам се, че на вас ще ви е интересно да разберете откъде идва тази дума и когато направим нещо майсторски, специално за някой човек, ние просто правим даб. Това беше общо взето в нашето видео. Благодаря ви, че го гледахте и до следващото такова.